Здравейте на всички, аз се казвам Даниел и в това видео аз ще ви покажа моя бункер. Да започваме. Бункерът изглежда ето така. Не виждате къде е самия бункер? Ами трябва да се отвори от ето това копче. Така, като го отворим, като натиснем това копче, тази врата тук се отваря. Като го натиснем пак, тя се затваря. Но ние трябва да я отворим, за да минем. Минаваме, от тук се затваря. Сега, това тук е първият капан с стрели. Ето, той тук изстрелва стреличките. Тук е по-трудно. Тук трябва да намерим копчето. Ако не сте много внимателни, то няма да го видите. Но то се намира точно тук. Следващият капан е с скелети. Тук има 4 скелета, които ще възстрелят. Тук има асансьор. Нагоре, ето го. И надолу. Сега ние трябва надолу да отидем. Това тук е вратата към следващия капан. Ето, стрелички. Но може да се прескочи, но пак ще го удари. Следващата врата. Повечето хора ще си помислят да отворят ето тази врата. Те разбират се, че отворят, ще минат. И ето от тук. Трябва да минем. Това малко е трудничко, но така се получава. А тук ние имаме ето такива разбойници. Те са точно 6. А тук е нашата основна база. Тук се намират съндъците. Тук се намират нещата, с които печем. А тук е лабораторията. Тук е спа. Ето сега ще летим да спим къпче нощ. И така беше моята база. Ако ви хареса, в следващото видео аз ще ви покажа как да построите много хубава къща. А за сега, чао!